Well, I want to welcome Prime Minister Borissov to the White House and his delegation from Bulgaria. I have to say at the outset that Bulgaria has proven to be one of our most outstanding NATO allies. Бих искал да приветствам с добре дошъл в Белия дом господин министър-председателя на България, господин Борисов и неговата делегация. Още от самото начало искам да подчертая, че България е изключителен съюзник на Съединените щати. Obviously, there are very strong bonds between our two countries, including many Bulgarian Americans in my hometown of Chicago, that reminds us of the strong people-to-people relationship between the United States and Bulgaria. Очевидно нашите две страни се свързват от много здрави връзки, включително и в моя роден град Чикаго, където има изключително голяма българо-американска общност. Така че връзките между нашите две страни са всъщност между нашите два народа. I've had the opportunity to work and discuss issues with the Prime Minister in the past, and he's always been a very effective leader on the world stage. And I think it's important for everybody to know that he's also a black belt in karate, so you should be very careful crossing him. Също така бих искал да подчертая, че в миналото дискусии с господин министър-председателя, той е изключително ефективен световен лидер. Също така искам да вметна, че той имаше регулант в операция, така че много We're going to have a lot to discuss during this meeting, but first and foremost, I want to thank the Prime Minister for the strong partnership in NATO. Bulgaria has been a strong supporter of the efforts in Afghanistan, and we'll have the opportunity to touch briefly on the transition that needs to take place there. But I want to thank him and his fellow countrymen for their service and sacrifice. Сега предстоят изключително много дискусии с господин министър-председателя, но бих искал преди всичко да му благодаря за силното партньорство на България в НАТО, също така да изразя своята благодарност за българската подкрепа, изключително силна в Афганистан и подкрепата на мирния преход там. Така че изключително много благодаря. We've also had excellent cooperation on criminal investigations, law enforcement, counterterrorism, and most recently I want to thank the Prime Minister for his very diligent investigation of the tragic terrorist attack that killed Israeli civilians in Bulgaria. The security teams in Bulgaria have worked very hard and cooperatively in bringing the perpetrators to justice. Искам да подчертая нашето изключително добро сътрудничество в областта на наказателните разследвания в правоохранителната и правоналагаща област, също така в борбата с тероризма. Бих искал да благодаря България за техните усилия в разследването на този трагичен терористичен акт, при който пострадаха израелски граждани в България, и да похваля работата на нашите общи екипи. Това беше изключително корисно. But of course, our relationship is not just based on security issues. Bulgaria is a modernizing country, and I know that the Prime Minister is interested in a range of reforms to create an open and transparent government, to improve trade and commerce between our two countries. As a leader in the Balkans in moving towards further integration with Europe and the rest of the world economy. We've been very impressed with the progress that's been made in Bulgaria, and I'm looking forward to hearing from the Prime Minister how the United States can further assist in those efforts. Също така искам да подчертая, че нашите двустранни отношения не се основават само на областта, свързана с сигурността. България е модернизираща се държава. Господин министър-председателят лично участва и насърчава реформите в редица области в България, като борбата за открито, отворено, прозрачно държавно управление, също така подобряване на търговските взаимоотношения между България и Съединените американски щати. България се очертава като лидер на Балканите и надявам се с
с български усилия борбата за интегриране на тази част от света в Европа ще продължи. Съединените щати са дълбоко впечатлени от напредъка, отбелязан в България и напредъка в нашите двустранни отношения. So, Mr. Prime Minister, welcome to you, and we look forward to this conversation. The American people send their regards to the people of Bulgaria, and the only thing I have to say is the weather is not always this good, so you should enjoy some of the sights while you're here as well. Господин председател, отново бих искал да ви приветствам с добре дошъл. Нашият разговор може да започне. Искам да предам поздравленията и почитанията на американския народ към българския народ. Само искам да вметна, че времето в Вашингтон не винаги е толкова хубаво, Господин президент, чест за всички нас е, че ни поканихте в Белия дом. Mr. President, it is an honor that you invited us all in the White House. Позволете ми, той е един от първите ваши гости, да ви поздравя, че отново успяхте да спечелите доверието на американския народ. First of all, I would like to extend my congratulations on your winning the trust again of the American people. А разбира се, че това, че сте от Чикаго родом, това е един от големите български градове. Над 150 хиляди души живеят в Чикаго. Of course, the fact that you pointed out you're from Chicago, I would like to point out that this is one of the biggest Bulgarian cities. Over 150,000 Bulgarians make Chicago their home. Всички в България се трогнаха от това, че вие лично се обадихте да изкажете съболезнование за българския граждани и израелските туристи, които загинаха в атентата в Сарафово. And everybody in Bulgaria was deeply moved at your telephone call to express your condolences for the Bulgarian citizen as well as the Israeli nationals who perished in the terrorist act. Истински се радвам, че подчертахте, че освен в Ирак, в Афганистан, навсякъде, където нашите войници рамо до рамо отстояват демокрацията, имаме и много други теми за разговор в днешната среща. I'm very glad that you pointed out that in countries such as Iraq, Afghanistan, places where that our soldiers, US and Bulgaria, fight for democracy shoulder to shoulder, that we do have additional topics of mutual interest. Аз ви благодаря, че имахме възможност днес да поднесеме цветя и венци на вашето гробище на незнайния войн, тъй като и много български войници загинаха, много тежко ранени имаме в мисиите, които имаме в Афганистан и в Ирак. And I thank you for the opportunity to lay a wreath today at Arlington National Cemetery at the tomb of the unknown soldier. As you know, a lot of Bulgarian soldiers perished and were seriously, grievously wounded in our missions in Iraq and Afghanistan. Начинът, по който американския народ и вие се грижите за паметта на убитите войници, просто е, не знам дали има аналог в света. And the way that the US people and you personally protect the memory of the perished soldiers is unparalleled throughout the world. Иначе ние действително сме една стабилна държава на фона на източните Балкани с най-нисък бюджетен дефицит, с много нисък външен дълг, с давана за пример в Европейския съюз финансова стабилност. It is true that Bulgaria is an island of stability in the Eastern Balkans. Our budget deficit is very low, our sovereign debt is very low, and our financial stability is great. Благодаря за възможността и в областта на енергетиката България да извърви част от своя път в областта на диверсификацията на източници на енергия. Thank you for the opportunity that in the energy sphere for Bulgaria to work towards diversification of energy sources. И виждам огромен резерв за бъдеще в тази посока. We do have deep reserves in this area for the future. Разбира се, в социалната сигурност, в националната сигурност, борбата с тероризма и организираната престъпност. Мисля, че нашите служби работят в изключително партньорство и синхрон. Especially, I also would like to thank you for the excellent cooperation with the United States in such areas as social security, national security, counterterrorism, combating organized crime. Our law enforcement services work together very effectively. Разбира се, българските граждани очакват да поставим отново въпроса и за безвизовото пътуване, такова каквото имаме през целия Европейски съюз.
Of course, the Bulgarian citizens are expecting your decision on Bulgaria's joining the visa waiver program. We do have a visa-free regime, travel regime with the entire European Union. Но още веднъж благодаря за възможността да обсъдим тези теми. And thank you once again for the opportunity to discuss these topics. Thank you. Благодаря ви. Okay, thank you, everybody.